В предното видео вие разбрахте как става българското влакче, как прасенцата винаги влизат с туту в парламента и как да спреме тази цялата манипулация. И всичко, което трябва да правим в самия изборен ден. Сега обаче вие ще научите какво се случва и когато изборния ден се закрие, когато в 20 часа се приключи всичко и кажат, като е X-фактора от Пазарджик, спирайте камерата. Сега, последният избирател гласува и се затварят урните. Пуснем и слайда. След 19:59 часа, но не по-късно от 20 часа, ако има избиратели пред СИК. Сега, ако има избиратели пред СИК, по принцип, редно е вътре членовете да минат да им съберат личните карти, да знаят колко избирателя са и да им се осигури достъп да се гласува. Това е възможно, но това нещо е много важно да се знае. Ето, ако има избиратели пред СИК, за да упражнят правото си на глас, се записват списък и поетапно тези от списъка се допускат до гласуване и само те могат да гласуват, но не по-късно от 21 часа. Значи, може в последния момент да дадат една тумба от махалата, примерно, и сме длъжни по закон да ги пуснем, но трябва да се направи списък, да се видят точно колко са на брой, не за да идват последствия още. И в 21 вече приключва всичко. Това са национални избори, но знаете, че на всеки едни местни избори, без изключение, махалата променя вота в последния момент. Като гънджи в последните секунди. Да, и като лама. Много са интересни изказванията на господин Борисов от време на време и елементите, които правят. Може би някой някога ще го попита. Някой някога може би ще го попита за тази негова артистичност, откъде се появява. След обявяването на гласуването за приключило, член на СИК поставя устройството за видеонаблюдение и видеозаснемане на стойката от комплекта. Само секунда. Преди да стигнем до видеозаснемането, пак да обърнем внимание и насочим фокуса към последните моменти, които доста често, макар че това са национални избори, а не местни, може да се стигне до опит за промяна на вота. Тоест, в последния момент, когато има изключително много хора, би трябвало и на нас много ни се иска фокуса ви, макар че вероятно ще бъдете изморени от разправи и вече ще са на последните метри до заветния миг, които винаги са най-трудни, просто тогава фокуса ви трябва да бъде най-голям, защото когато се вземат 10, 20, 30 лични карти, може да стане една голяма шашма. Така че вие трябва да бъдете най-зорки в тези последни мигове и да не допуснете някоя от всичките точки и модели за измама, които изборихме, защото това се случва най-често в последния момент. И точно за това, веднага след приключването на изборния ден, вашето най-голямо оръжие е записващото устройство. Телефон с трипод. Сега често трипод означава стойка за телефон. Тринога камера. Тринога, да. Стойка, която да държи телефона в правилна позиция, за да може да наблюдава. Често тези хитреци изхвърлят тази стойка или я бутат в някой шкаф и когато почнете да я търсите доста така настоятелно, те я намират. Но често те изхвърлят тази стойка, за да може да оставят телефона да гледа примерно в плочките, през прозореца или за да може някой да го държи и постоянно да спира видеото, за да не се вижда измамата. Много внимавайте. Имате ли въпросния трипод, който е стойката на телефона? Веднага след изборния ден пуснете го и го насочете към хората, които правят нещо, защото те може да правят изборна измама. Така че това наистина гледайте. Веднага след затварянето на изборния ден, първото нещо, което трябва да се пусне телефона, да е лайв, да снима, за да се вижда какво правят тези хора. Хубаво е периодично да проверявате какво се случва с видеозаписа, защото имаше огромно количество секции, в които нещо се беше случило и телефона беше спрял да записва поради една или друга причина и те казват, системата нещо не работи. Както X-фактора в Пазарджик. Само посочи така, затваря, отиде даде задни части на телефона. И нещо се случи с телефона и той спря да записва. Да, и обикновено тогава правят измамата.
СИК преброява и проверява съдържанието на урните. Урните трябва да са запечатани. Запечатката не трябва да е отваряна, защото нещо може да се е случило. Преди отваряне на избирателната кутия и преброяване на бюлетините от масата се отстраняват всички излишни книжа и материали. Защо? Масата трябва да е перфектно чиста, да няма повече от един химикал. Аз съм чувал всякакви ситуации. Дори съм чувал за ситуация, в която жена си бинтова пръста и вътре слага тръбичка, за да може да драска по бюлетините и да ги прави невалидни. Така че гледайте ги внимателно в ръцете, да няма такива неща. Преди ставаше схема с изцапване на бюлетината, това вече не прави бюлетината невалидна, но просто трябва да се гледа, но то номер с бинтования пръст и вътре тръбичката, да мога да драска бюлетините на величие. Всеки примерно. един момент, в който вие засечете нещо нередно, какво е редно, господин Мицикулев, да се случи? Да се спре, да се гласува. Правите X-фактор от Пазарджик, Спирате изборния дейности. процес. Той вече не е изборен. Спирате процеса, искате гласуване, после особено мнение. То дори през деня да е всеки един път нещо нередно, спираме процеса, съвещание, сигнал към нас, особено мнение. Всеки един път спираме процеса, сигнал към нас, ние пускаме жалба към РИК, особено мнение. Ще ги съсипем на тези избори, просто не им се вярва каква организация правим и всичкото това ще се случи благодарение на всеки един от вас, съвестни граждани, които ви е омръзнало от цялото това безхаберие и обяснение, че всичко в тая държава е трудно, за да се постигне. Има шанс това да се промени и това са нашите избори. Когато масата вече е чиста, единственото, което трябва да има на масата преди започване на броенето на бюлетините, тук наблягаме, не изсипване, преди започване на броенето, на масата остават само избирателната кутия и черновите от протокола. Нищо друго. Чернова от протокола, химикал на този, който ще пише, даже смолив често пишат в протокола и урната. Ако има нещо различно, какво правим? Спираме процеса, докато сигнал се до нас, грешката. Да. особено мнение и така. Сега за особеното мнение, понеже ние го повтаряме, колега, често, особеното мнение на един празен лист, вие си пишете през цялото време какво се е случило и накрая в протокола пишете особено мнение и този лист го прикачвате. Като го снимате, естествено, да си имате копия. Доказано е, че нашите избиратели, симпатизанти, колкото и да обясняват друго по медиите, са, може би, най-интелигентните българи и не само българи, хора в целия свят. Въпреки това, моля ви, и аз преди съм подхождал многократно с тази грешка, не оставяйте списъка с нередностите да бъде в главата ви. Пишете го на лист, защото с часовете, които минават и драмите, с които ще се сблъскате, те ще нарастват повече и повече. Много по-лесно би било истинско и наистина полезно за нас, ако всичко от вашия опит през деня бъде описано черно на бяло на хартия и бъде предадено като особено мнение към черновата, защото отново ви повтаряме към протокола. Да. Извинявам се, отново ви повтаряме, че в някакъв момент в България ще почне да се търси персонална отговорност на лицата, които отговарят за определени процеси. Може да не е сега, но рано или късно това ще се случи. Така че когато в особеното ви мнение е описано кой какво прави, то рано или късно ще им се потърси сметка на тези хора. Имайте предвид, че особеното мнение, когато вие го впишете един път в протокола, то става неразделна част от протокола. То отива после в РИК, в ЦИК, в чувалите остава, ако има пак броене, а то ще има, то ще се види това особено мнение. Когато се преснимат протоколите, всеки член получава и особеното мнение, защото то става неразделна част от този протокол. А това е гаранцията, че няма кой да подмени данните, защото вашето особено мнение не може да бъде фалшифицирано вече. Това е допълнителна верификация на протокола,
и тези филмчета, които и гледахме как в разни бусчета пишат протоколи, това нещо убиете Хикса и не може да се случи. Това, което ме подсеща колегата е отново да подчертаем, че особеното мнение е изключително важно. Силно ви препоръчваме, преди да го дадете това особено мнение, да си го снимате и да сме сигурни, че това особено мнение ще бъде преснимано след това в протокола, защото на последващите нива отвъд секционните избирателни комисии се случват различни други измами и манипулации. Те са други модели с други номерации в нашия списък, но те са за членовете на РИК, а не за вас. Но това, което често се случва от нашия опит и информация е, че се опитват тези особени мнения да ги късат и да ги отделят. Но когато на вас ви е снимано и когато сте проверили, че то влиза в протокола и се преснима и се предава на всички хора, те няма как да го скъсат и унищожат или бутнат в някой чувал с някакви изборни книжа. Така че това е друго нещо, което трябва да следите и както ви казах и малко по-рано, изключително важно е в последните мигове вашия поглед да бъде най-бистър и насочен върху възможните измами, защото те стават прогресивно все повече и повече със всеки следващ изминал час. Манипулирането на броенето. Преброяването е критичният момент, когато волята на гражданите се превръща в резултати. Вие знаете за броенето, има безкрайно много примери за манипулации. Всичките тези манипулации до 90% биха били намалени, ако вие не допуснете незаконното отваряне и изсипване на бюлетините. Ние си говорихме с господин Мицикулев вчера и по-рано и когато един от двамата е решил, че кутията с бюлетините няма да се изсипе, аз не ми е много точно ясно как другия, и дори да са 10 или 20 или 30 човека, как точно ще изсипат бюлетината. Тоест, ако вие сте с ясното съзнание, желание и намерение кутията да не бъде изсипана, то тя няма да бъде изсипана. Което е незаконно, те нямат право. Да, абсолютно незаконно. Имате информация какви ще бъдат наказанията за хората. Ние също сме там. Има наблюдатели, има мобилни екипи, които също вероятно ще бъдат наблюдатели, така че когато има проблемна секция, в която на вас се ви казват предварително, че ще бъде изсипана бюлетината и вие мислите, че не може да се преборите с диалог с тези хора, то дайте ни информация и ние ще изпратим правилния наблюдател или застъпник в тази секция, така че да подпомогне вас като член на СИК в битката за законност и честност на тези избори. Това, което е наша цел, само секунда, е във всичките 13 000 секции да не допуснем нито едно изсипване на кутията, защото когато се изсипе кутията, започва голямата манипулация на изборите, разхвърлят се бюлетините, всеки почва да пипа успоредно и се губи процеса. Ако бюлетините се вадат една по една, това, което трябва да давате също като аргументация е, че времето не е по-бавно. Напротив, едно и също е времето, така че няма никаква причина да се използва незаконния и подсъдим метод на изсипването на кутията. Хората не осъзнават колко голям проблем е това и защо това се прави. Често другите, когато вие искате да се спазва закона, другите ще ви кажат: ти какво искаш тук да седим цяла нощ да броим ли? Ние сме го засичали. Времето е абсолютно еднакво. 30 минути, от 28 до 31-2 минути е преброяването на бюлетините в средностатистическа секция. Без значение дали този изсипва или ги вади една по една от кутията. Времето е абсолютно еднакво. Но ние трябва да обясним на хората защо се получава това изсипване. Самото изсипване, когато се случи, те като лешояди се събират отгоре и кой каквото си дръпне в неговата камарка, това е. Значи, примерно, партия ГЕРБ дърпа бюлетини на малките партии и прибират ги в една камарка. Винаги може да искате
нали, в последствие допълнително преброяване. Но допускането на това изсипване означава пропиляване на целия демократичен процес, унищожението на това, че хората са отишли и са се постарали да гласуват. Просто това е нещото, което унищожава всичко. Защото точно в този момент, в който изсипат, те като лешояди, като едни гладни чакали, изяждат плячката, всичко, което е на масата, си го прибират. И затова вие видяхте на предните избори как, нали, в някои секции се броят гласове, после те изчезват, няма ги, но истината е, че манипулацията е много по-голяма, защото ние след изсипването не знаем в партиите, в камарките на другите партии колко различни бюлетини има. В смисъл, в камарката на Възраждане може да има на ДПС, на ИТА, на МЕЧ, примерно и така нататък. Според зависи от секцията. Нали? Това го давам просто образно. Затова не го допускайте никога. И се борете. Отново ви насочвам към това, че ако вие сте решени, че ще се вадат бюлетините една по една и че няма да се изсипе кутията, то няма вариант, ако ще Бойко Борисов или Делян Пеевски да дойде, да измисли начин как да ви убеди. Няма вариант да се стигне до бой в изборната секция, а пък ако се стигне до такъв, ще бъде още по-добре за нас, защото ще спреме целият процес. Така че просто бъдете категорични и непримирими и непроменливи в мнението ви, че бюлетините ще се вадат една по една. Над 80% от измамите преброенето стават поради изсипването на кутията. Всичкото това ще бъде спряно. Освен това, в последствие ще ви обясним как подробно да гледате процеса и да броите и също така да проверявате печатите, които са с маркер. Които са с макетното нощче, драскани по ваше усмотрение. Даже но най-добре те трябва да са маркирани. Без парченци. Така. Хубаво да са. Имайте предвид, че тук стават най-много, написано ни е грешки, но всъщност са най-много манипулации поради следните причини. Всички са уморени, без тези, които са добре организирани. Както те, така и вие. Вече е доста късно във времето, има изключително напрежение. Това напрежение е отново модел, който използват както в СИКовете, така и в РИКовете. Идват експертите в изборните манипулации. Както ви казах, това са всички останали партии и почват да ви казват кое време, няма да седим до сутринта, давай бързо. Това е аргументацията, за да не дават протоколи. Не може да стоим до сутринта. Не може да стоим до сутринта. Не може. Може, ако трябва и до другия ден да стоят, само и само изборния процес и вота на хората да бъде опазен. Това е единствения начин нещо да се промени в тая държава. Така че когато почнат да ви аргументират, че нямат 2 минути повече, не си позволявайте да си променяте мнението. Има двойно броене, има прескачане, има разминаване в сметките и пак се появява от цялото това нещо един натиск да приключим по-бързо. Т.е. когато има проблем с всичкото това, бъдете настойчиви, всичко да бъде изрядно и честно, а не да върви по манипулативния модел на някой, който има по-голям опит от вас в изборните манипулации. Ето на този. Така. Вече разбрахте, че допуснете ли изсипване на бюлетините на масата, това означава, че целият ви труд, целият ви престой, всичкото броене, всичките ви усилия през деня са отишли на празно смисъл. Те са отишли в тоалетната и с изсипването някой е пуснал водата и те си изтекли в канала. Така че не го допускайте. Отстоявайте до последно. Това е закона. Законът е категоричен. Бюлетината се брои една по една. Точка. Не може да изсипват. Други възможни нарушения. Прескачане на бюлетини, двойно броене, слагане на бюлетина от една партия в камарка на друга, допълване с недействителни бюлетини за конкретна партия, неща, които постоянно се виждат, но тук вече камерите ги засича, обявяване... Ние отново ще гледаме всичките видеозаписи, така че гледайте видеозаписа да го има. Обявяване на действителна бюлетина за недействителна обратното,
Грешни сборове или несъответствия, преждевременно обявяване на резултати е нещо, което е супер скандално и не трябва да се случва. И юридическата основа всичките неща са член 185 от Изборния кодекс, ред за преброяване, и член 186 от Изборния кодекс, участие на всички членове при броене. Вие тези неща, за да не влизаме толкова в детайли, да не правим толкова суха материята, е хубаво да си ги прегледате. Веднага след броенето, всеки член на СИК е длъжен да изпрати на общинския координатор брой хартиени, брой машинни бюлетини за партия Величие и да прикачи снимка от особеното мнение в протокола, ако има такова. А то почти навсякъде ще има такова, да очакваме. Или да влезе в системата. Тук имаме един сайт, който вие ще го видите. Той е Тук изключително по-скоро атрактивен. съюзът не е или, а и. Или е изключително ограничаващ съюз, който аз не харесвам. Който може. Има хора, по-красив. които не могат да работят с телефони, но ние разработихме една система, която в момента се намира в Подоко, и с нея целим още в края на изборния ден, още в 10 до 11 часа, ние да знаеме, ето примерно пишеме, вижте колко бързо става. Имаме 25 гласа за Величие на хартия, имаме 20 гласа на машина, имаше ли нередности? Да. В случая да, имало е, те в повечето случаи ще има. Тук ще имаме, още сега се доработва, но тук ще имаме прикачени снимки от особеното мнение, изпрати доклада. Аз предполагам, че готово. ще направим друго видео за това, в което Ще вижда подробно на екрана как точно се става стъпка по стъпка, така че не го мислете. Това ще има допълнително видео. Превенцията. Бюлетините се изваждат, както 1000 пъти вече го казахме, ще го кажем 1001, милиони първи път, и не само ще го казваме, и ще го отстоим и ще се преборим за това. Бюлетините се изваждат от урната една по една. Не се изсипват всичките наведнъж на масата. Изсипат ли се веднъж, процесът е почти необратим, защото те са изключително опитни и чевръсти в ръцете и в драмите и скандалите, така че да ви разсеят за секунди, за да могат да направят манипулацията. Бюлетината се изважда, разгъва и показва пред камерата. Проверява се валидността й. Когато бюлетината има отбелязване със знак Хикс или знак КВ с химикалка, пишеща със син цвят, само в квадратчето, или не подкрепя никого, гласът е действителен. Т.е. вие имате право да използвате, предполагам, че всеки от гражданите вече знае, само знаците Хикс или знаците В на латиница. След установяване на валидността се съобщава ясно на глас написаното на бюлетината. Чак след това се преминава към следващата бюлетина. Накрая се прави сверка между броя на гласувалите и реалните физически бюлетини. Отново тук напомняме, че всичките тези бюлетини